След изборите в Бангладеш, партията на досегашния премиер Шейх Хасина спечели повечето места в парламента, което удължава с още един мандат управлението й. Но от опозиционната националистическа партия бойкотираха вота и заявиха, че той е подправен. Освен това критикуваха кабинета на Хасина, че не може да проведе честни избори и настояха да подаде оставка. На свой ред премиерът определи основния си опонент като терористична организация. Около 120 милиона души имаха право на глас, но избирателната активност се оказа по-ниска от обичайната – около 40%. Правителство, съставено от членовете на управляващи и опозиционни партии, би било силно. Освен това, страната би се развила много по-бързо. Все още не разбираме обществените настроения, трябва да изчакаме, за да разберем ползите и загубите от бойкота на изборите. За първи път Хасина влиза във властта преди близо 30 години, когато става министър-председател. От 2009 заема поста без прекъсване. На фона на мерките, свързани с икономическия растеж в Бангладеш, кабинетът ти е обвиняван, че нарушава човешките права и потиска опозицията. На изборите имаше и международни наблюдатели. Не видяхме случаи на насилие, видяхме подобна информация в медиите и изразихме пред властите нашите опасения. Но никой от нас не е наблюдавал лично нищо друго, освен честни, прозрачни и отговорни избори в съответствие на демократичните норми, международните стандарти и обстоятелствата на Бангладеш. Близо 2000 кандидати участваха във вота, а от тях хората с най-много подкрепа ще заемат местата в парламента.